Я чуйте, стари стопани, пристигна Трифон за Рязан. Той наложи това кани с бъкъса и стъпан голям. Нека зарежем лозята по нашински стар обичай, с вино да полеем асмата за много богат урожай. Както са вият хората, така да са вие лозата. И колкото по-големи са чешенцата, два с по-големи грозденцата. Мир Божи да бъде на всички му. И духовен Твоему. От Иоанна Света Евангелие ще се прочита. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Хайде, нека Бог и свети Трифон. И тази година не трябва добър урожай. Защото лани от лоза по 20 гроза набрахме. Тази година три пъти по толкова. Нека ресат лозите, да са големи гроздята, като на жените гърдята. Така, този реже юнаци вино пият. Айде, айде, момчета. Каква е истината? Кой е направил най-доброто домашно вино реколта 2017 година е винно от протокола на дегустационната комисия. Регламента на конкурса изисква вината да са бистри, производителите да участват само със собствени вина, които да ни бъдат изкуствено ароматизирани, да бъде посочен сорта, от който е произведено виното. Наградният фонд се разпределя в две категории – бели и червени вина. И една специална награда, предоставена от фирма TM Inox EOD, град Пловдив. На трето място се класира Милю Дечев Милев от село Слатина. На второ място Кирил Белчев Мирчев от град Баня. И на първо място Пламен Стефанов Панчев от град Карлово. В категория червени вина на трето място Димо Стоянов Топчийски от град Карлово. Няма го в момента да се яви с дволитрова бутилка да си вземе наградата от общината. Може и с дамаджана, плетина, да. На второ място Иван Любомиров Жеков от град Карлово. На първо място Кирил Делчев Мирчев от град Баня.
така. Специалната награда резервуар от неръждаема стомана за съхранение на вино с обем 90 литра от нашия официален партньор фирма ТМ Инокс град Пловдив ще връчи отново господин Антон Минев. А кой ще получи специалната награда, ще разберем след малко. Ще теглим томбола, като томболата ще тегли Стилиана Дингилова на 4 годинки. Това е нашата най-важна днес гостинка на тържеството. Благодаря на Стиляна, тя извърши днеска най-важното действие, да видим златната ръчичка какво е изтеглила. Тръпните ли в очакване, наградата печели и той е номер 34 Кирил Мирчев. Скъпи гости, имам един въпрос към вас. Кой е бога на виното в тракийската обредност, знаете ли? Там чух отдалеч един вик, такъв плах вик. Дионис, точно така. Името Дионис е много древно. В недрата на старобългарски език намираме обяснение какво означава името Дионис. Хей, хора! Поклонете се на своя бог Дионис. Той, си реч аз, съм ви дал най-сладките земни дарове. Лозата и жената. Научил съм ви на най-големите свещенодействия. Гроздето на лозата да превръщате в божествена напитка, наречена вино, а силата на жената в божествен еликсир, наречен любов. Виното и любовта едно без друго могат, но не бива. Защото тъй както виното усилва чувствените наслади, така и любовта усилва опиянението от живота. Пийте и любете, но не се женете. Защото вижте какво ми стори моята дважди възлюбена и трижди проклета съпруга Ариадна. Щом ме видиш чаша в ръка, разкъсва дрехите ми, с непристойни думи се нахвърля върху ми. Но мислите, че това ме спира? О, не! От виното да се откажа, Боже мой, това е все едно да се предам без бой. С жени красиви мога да кажа само, че живея в рай и чаша пурпур на предустните ми засияй. А сега с мен пийнете, до зори се веселете от живота на царете. На царете, боговете, загребете с пълни шепи. Thank you.
светът на родите наречен, на дяконът Левски и на Балкана вечен. Над моя град се носи ароматът на цъфналите рози по сринта. Със слънчев лъч целуваме зората, звъни на розоберката гласа. Да бъде ден на радост, да бъде ден на красота, за здраве и за дълголетна младост. Да пеем и танцуваме сега с детски танцов стоп, маджери. Да бъде празник! Thank you.
живота.